И днеска... Ай, ти бе, спри се, че умра! Умра, спри се. Днеска ще играем на Survival, оцеляване. Стига, спри се. Или пи. Спри се, бе! Добре. Спри се. Къде е пръсна? Спри се. Ама, ето ще дам бомби. На. На. Това е тази пръчка, бе. Да ти го върна. На повече съм. Ми аз. Добре. Ай, спри се. Ами не виж колко гадно. Еми ти като ме удреше. Бягай! Бягай! Падай във водата. Аре бе! Падай! Бегай са! Шегувах се. Не. Шегувах се. Махам се. Баш ти не можеш да го... Аре. Аде, давай. Не ме удряй. Добре, аре, давай. Аре, бе. Аре, какво му удари? Еми, Елатка. Ела. Айде, чао. Аз ще си мина тук паркура. Да, минах си го. Гледай къде сме. Що с камък, бе? Падай във водата. Удави се. Чай, изпеко ли се глясето? Глясето на... не е за честа, бе. на Минекрафта. Какво се намерих тука? Прашо свински. Първи левел. Биец. Какво направи, бе? И сега какво тук трябва да го запълниш? Абе, къде им е саплинка, бе? Саплинка. Яде малко. Я беги от тук. Имаш ли? Не! Чакай, сега ще видя. Не, имам сит. Къде падна? Колко свинска. Сега ще намреш. Плак. Искаш ли пили? Искаш ли пи? Кажи ми. Мис, а за какво правиш такъв стон, бе? Аре, оставим го. Аре, бе! Добре, една. За какво правиш такъв стон? Кажи ми. Сложи си меча. Дай ми го. Не у мен. Къде? Имам само един. Да. Пили? О, Аз имам айде. коста, моста, дубе, да, будбадаха. Имаш ли дърво? Не. Да, имам. Ето, хвърлям че го. Чао. Дай ми дървото. Дадох че го. Защо го няма? Ти си най-злият ми приятел. Моля. Опа. Дай ми ги. Всичко знам какво е. Добре, какво? Всичко. Нищо не съм ти взимал. Да. Не. Нищо не съм ти взимал. Да ти бе инвентар. Там имаш още айтеми. Камък е една вълна. Чакай. Ало. Не сприваме се. След малко. Добре. Той се казва Стиля. Добре, айде. Колко... Чакай, ще направим един трап. Дай ти бе инвентар. Дай. Значи. Всичко си е мое. Пълнат. Не. Прави един трап за зомбита. Аре, стига е. Светло ред добре. Не ми взимай нищо. О, зомбито звъни.
Хора, тихо, зомбито звъни. Какво става, зомби? Какво? Нищо, нали вчера не карахме българския, бе. Трябваше да си довършим нещо от учебната тетрадка. Аре! Птица пада. И мен ме уби. Не ми взимай нищо. Добре, има и водата, ще си го търсиш. Аре, бе, стига. Не знам, нямахме нищо. Трябваше да се допишеш от учебната. Стефчо, айде от тях. Искаш ли у Макси? Аз съм от тях. Там съм. И във водата даже. Ние записваме. Там долу във водата. Аре, бах, че тъпи, защо му уби до водата? И тук има до мен. Аз не съм те убила във водата, Да, бе, бе. гъс. Във водата не съм те убивал. Къде? Да, човек, на мен ми липсват всичките айтеми. Да, бе. Не, бе. Дай, ще ги направя. Нямам меч. Имах брадва каменна. Аре! Имам тук. Не дей, шугок се. Аре, спри да ме биеш. Добре, спри се. Стефчо. Той е затворен. О, виж, порасна едно дърво. Първо, че той не се казва Стевчо. Зомбито да БГ. Виж, порасна дърво. Паднах. Това е трап, само да ти кажа. Кое? Това, което правя. Що? За зомбитата. Не сме ги справили. Ни как ще минаваме? Мисля, ще виж. Ще скачаш? Трап беги. Ето, готово. О, защо си? А те ще падат от първия път. Искам да направим такова. За такова, за тях. Какво за тях? Кажа. Къде си, коци? Искам да качи. Значи, виж сега. Нали падат тук? Да. Да. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Аре, спри ме, човек, ще ме биеш! Опа! Давай да видим какво ще правиш. Че трябва ни глас. Глас е стъкло, бе. Мистер Челендж. Какво става? И сега правим път, че Ето, за... дръж, ела. Ела, бе! Няма правим път! Идвай. Ела. Виж колко ми приятел. Приятел. Че ми лягва с. Лягва с това видео. Да ти пусна сега. Аре, бе! Виж, пътче. Какво става? Ти си го запушил пътя. Не е път. А какво? От тук ще ги бием зомбитата. Бах ти якия. Аз съм бил така нормален на телефона. Що запуши, бе? Без да исках. Чакай. Не, бе, чак да се изкача. Не може да скочиш. Готово. Не, сега. Дай малко. Щях да падна. Чакай, ще го малко. Нали ще имат как да се изкачват, бе? Абе, остай, бе! Да ги пускам ли? Не, чакай! Пускам ги. Не, още сме готови. Готово, пуснах ги. Не, наистина пуснах ги. Чакай. Сега, ако му убият, ще си. Аз съм. Чакай. Майка. Нали знаеш, че къщата е отворена отвън? Да? Да, ама те ще ходят на вратата.
Ма като паднат, ние ще сме готови. Аре дай поне дърво, ако имаш. Нямам, ти като ме убил ми взе цялото дърво. Чакай, аз имам. Аз ще е така готовност. Като паднат, да извадя брадвето. Магиосница, бе! Къде? От такова ли ще го правим? Кое? Опа, сори, кое? Отстрани. Да, ма нямаме го. Слагай тук такова. Слагам санд. Тук слагай бързо. Какво? Пясък. Сложи ли целият пясък? Ето малко светлина. Сложи ли целият пясък? Да! Така сложи това. Ще сложа цялото ми. Добре, айде ще ги спра. Не ги спирай. Готово. Как ще на този крипър до къщата? Чакай. Бе, човек, падна. Аре! Извинявай, исках да сложа такова. Стига бе, брат! Там има едно такова, ево. Тук има да. Готово. Така. Кой го взе? Ти го взе. Кой го взе? Аз трябва да го мислят малко, брат. Да. Мислят малко. Кога ще половин час? Ти още снимаш ли? Да. След 2-4 минути свършвам. Тук малко на светлина. Чакай, аз ще обира там дърво. Дървото. Дървото на Максим. Трябва да хапна. Няма да учиш. Себе домашно. Той не го минало госпожа, е. Тя не ги проверява. Ма всяко ви проверя. Паднах в трапа. Излизай. Виж по-лесно. Какво ставам тук? Оста. Какво за мен? Имам 3-6 дърво. Имам цял стак дърво. Я копай там. Имах ли лопата? Не. Да. Какво да копам? Хвърли я. Да изкопам пясък. Чакай там да изкопам. Не трябва още пясък. Ти пусна зомбитата ли? Не. Друг път. Не съм ги пускал. Да видиш на клипа, нещо ли тя? То. Не. Паднах. Хора, това ще бъде за втората част на това са оцеляване. Благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим. Утре пак снимам. Не се знаем. Благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим следващия път. Ето. Чао, чао.